Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Много интересна тема повдига Никола Николов, който се интересува първо от това какво се случи с системата Керс през 2010 година на екипа на Уилямс, която беше с маховик. Въпросното техническо решение така и не беше използвано в Формула 1. В крайна сметка, какво ще се случи, или същината на въпроса е какво ще се случи през 2026 година, когато правилата в Формула 1 ще се променят радикално. В новите задвижващи единици няма да има мотор генераторна група, свързана с турбото, и по какъв целта ще бъде олекотяване на автомобилите, изобщо упростяване също така на системата. По какво, как подобна си технология, или изобщо каква технология можем да очакваме в тази сфера? Според мен, значи, първо, това решение на Уилямс наистина не влезе във Формула 1, но беше много сериозно използвано в състезанията за издръжливост от Порше и в част от някои други продукти, които те успяха да направят. Тази система с маховик, при която се натрупва енергия при спирането на автомобила, и изобщо цялата технология на Уилямс влезе в употреба. Сега, какво ще стане от 2026 година? Да, наистина няма да има мотор-генераторна група, свързана с турбината. Ще има само една мотор-генераторна група, свързана с кинетичната енергия. Дали някой от отборите може да използва нещо подобно на това, което имаше с Уилямс? Според мен по-скоро не, защото идеята на промените в правилата изобщо за 2026 година ще бъде да се постави основа на една нова технология за развитие изобщо на автомобилната техника, която да е свързана с използването една страна на въглеродно-неутрално гориво, т.е. гориво, при горенето на което няма да се отделят никакви емисии въглероден диоксид, а от друга страна да се създадат за Формула 1, примерно батерии, кондензатори, които след това в някаква степен да влезат в масовото производство, които да са по-малки, много по-леки, много по-ефективни от това, което има в момента. Тоест, искат да избутат целия спорт и цялото развитие на техниката в една посока, която е различна от тази, която дори в момента се използва. Защото се смята, че е много сложно трансформирането на енергия от въртенето на турбината и компресора през батерията, оттам изтеглянето отново на енергия, връщането и към коляновия вал. Всички тези процеси трябва да бъдат опростени. Мотор-генераторната група, която е свързана с кинетичната енергия с коляновия вал, трябва да играе много по-голяма роля. И вече как точно обаче ще се генерира електрическата енергия и обратно ще излиза тя към задвижването, е основният въпрос, върху който се работи. Поне за момента аз не съм намерил никъде информация за това, че някой би могъл да се ориентира към това, което имаха идея Уилямс да използват, или нещо подобно. Може би да се случи нещо в тази посока, но дали то ще е точно във Формула 1? Проблемът е, че това също е много тежко и много по-инертно. Значи, процеса при движението на този автомобил, който Уилямс тогава 2010 година използваха, беше свързано с това, че те нямаха същата гъвкавост, каквато даваха другите системи. Керс, които тогава бяха първо 50 кг, 46 кг, след това ги намалиха и така. И всъщност отборите, които използваха Керс, се оказаха в по-неизгодна позиция от тези, които нямаха тази система, защото теглото беше много голямо. Мисля си, че нека да следим, разбира се, това развитие, но темата е много интересна и лично аз очаквам с огромен интерес както създаването на самото гориво. Ние в списанието писахме подробно, примерно за това, което прави Пади Уол и по какъв начин изобщо мислят да се развиват горивата. Самия факт, че тази година в горивото има 10% етанол, което съвсем не е малко всъщност, е много важен. Те се опитват още следващите години да увеличат това количество и така да почнат да променят горивата, горивния процес, но по-важното може би е това, че се опитват да променят батериите, да намерят нови батерии, нови технологии, които в някаква степен да решат и проблема с скъпите материали, които се използват в батериите, редките метали, които има в тях, и това ще бъде една интересна тема в бъдеще. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.